Здравейте, YouTube! Аз съм FamilyGuy8181 и днеска реших да направя нещо. Някои от вас харесват мап, наречен Assassin's Creed. Аз и моят приятел, с който в момента говорим, изобщо не го харесваме. Затова на мен е хрумна идея да го взривя. Използвах Inventory Edit, за да си намеря брони и прочие. Вижте как се енчантнати. И сега ще взривим мапа, който се вижда от тук. Както знаете, аз имам много страх. Добре, вече първото TNT е запалено. И вече Minecraft гърми. Естествено, точно в този момент Майнкрафт ще ми краше нещо с металисти ентицата. Добре. Моя приятел отива да вечеря. Аз с начин си оправя компютър. И успешно го оправи. Разговорът приключи. Да, малко ми се върна сега от Skype. Сега остана сам и малко тъпо. Този мак няма нищо интересно. Събираш пера и вълна. Добре. Боже, без този инвентар едит няма си да ми е толкова лесно. Защото ще е заснавах да събирам пясък. И да бия крипа и да сголя се. Така, съм благодарен на мод NC Edit. Първата експлозия се провали малко. Това го познавам, беше огромен провал. Обаче в толка се вложи старание. Тук си ми ръчка. Бронта ми има по анчант от еврозидна защита 32767. Това е нещо щастливо качество на Майнкрафт. Естествено, пак се провали. И тук виждаме светка, ще покривам. Божичко. Напък съм сигурен, че още гърми. Самата експлозия, а от тази темите, които се дробват по време на нея. Сигурен съм, че не всички. Естествено. Все пак аз в момента, тъй като съм заградил напълно целия мап с TNT-та, ще отнеме много лак, докато завърши клипа. Но това ще бъде първата част на гърменето на Assassin's Creed. Assassin's Creed, този скрит, звучи го за клипа. Чакайте, сега идвам по обяд за малко. Извинявам се, по която се наложи. Виждам, че вече е спряло да ми лагва. Сега си активирах FlyHacker. Ах, как мразя Майнкрафт лак. Добре.
Червена вълна. Вълшебното блокче в Assassin's Creed. Някои хора предпочитат важните за диамантите, но създателят на мапа има огромен мозък и той цени повече вълна. Светло сивата вълна също очевидно важен блок. Ох! И мисля, че горе дълго изгърмяхте, аз сам не се старах много да правя приготовление и прочее. Стената е жестоко изгърмяна. Още може да играе мапа. Следващия път ще оправя това. Мисля, че ще бъде това от мен. Довиждане! Да, но се активирам това. Ще е така.